Днес играем Skywars с BombBG. И... ето го и него. Опа, аз имам каменния меч. Тук обра всичко, нали? Да, обра абсолютно всичко. Имаш ли някаква броня или няма късмет? Имам. Това. Оп, аре, имаш ли някакви камъни? Нати души. Оп, дай, тенкс. Да, видях. Давам към следващите. Да знаеш, че сега мога да умра много яко. Чакай, че тук ме е страх да не ме убият. Как? Някакъв ме учи тук. Мале паднах. Ай, карамба. Аз ще те спектейтвам. Аз Чакай. Добре. Аре, спектейтвам те. Те ще дойдат. Виждам. Те дойдоха. Аре, ще те убият, значи. Да. Горкички. Нали? Аз не мога само. Обаче пък един ако убих. Уби ли го? Аз не видях. Само един. Пак на другото. пак късно казваш. После на Inside Mode. А шо на Inside Mode? Защото ще падат по-хубави айтеми. Каква е логиката? Пак сме на бял. Каква е логиката? Не схващам. Не, Inside Mode не трябва ли да е по-трудно, а не по-лесно? Защото има по-хубави айтеми, затова е по-трудно. Абе, не схващам. Какво имаш? В смисъл, ти ли взем каменния меч? Да. Тука... Такова бе. Thank you. Аз имам каменна. Той е желязна. Дай ми. Дадох ти я. Тука няма какво да правиме. И кофтито е, че нямаме... Оп, тук виждам айрон. Там има диаманти. Обаче... Опа, кой падна? Не и ти. Да, аз не съм паднал. Знам. Затова казах не и ти. Опа, аз един го съборих. Не съм, бе. Всъщност не съм. Съборих го наполовина. Събирай... какво пичеш тук? Айрон. За айрон меч. Аз нямам меч, между другото. Така че един айрон меч ще ми дойде много добре. Шо няма айтеми? Не е честно. Ох, паднах. Верно ли бе? Не, тук в дупката паднах. Дето ти я копаеш в момента. Тук двете айрон аз ги взех, да знаеш. Трябваше да търся диамант. Окей, търси. Само гледай да не паднеш. Или ако паднеш, гледай да си изхвърлиш айтемите, да ти ги взема. Да бе, гати приятеля. Какво да направя? Оцеляване. Чакай, искаш ли да скрием един чест? Така че да не ни го открият. Еш диамант. Браво. Шо го чупа? Добре. Какво? Подява ли те право? То няма къде да сложа блок, ще да си го взема. Кол. Не, диамантът си отиде. Няма диаманти. Може би съм единственият човек, който си крие айтемите, които не му трябват в дупка.
Те идват, само да ти кажеш. Оп, мен ме оцелиха с яйце. Мале, все едно са ме... Чакай, че те идват, подявалите. Опа! Единия умра. А пък другия също. Другия също умря. Колко живота имам? Дем. 15. Ти Мой... 17 имам. Той идва! Той е тук, той е тук. Убиха ни. И двамата. Да. Той е много добър. На Shiny Mod. Окей. Колко време? Да видим колко е клипа. Окей, той е много малко, така че ще направим много. Inside Mod. Пълен е. Влизам. Да, влезем. VIP Options. Как се анлокват? Пак сме жълти. Значи, бяло, жълто, жълто, бяло, жълто. Така. Оп, то е за мене. Да бе. Какво ти... Мисля, че сме еднакви. Защото ти взе диамантарите. Имаме добри неща. Всъщност, да. Ние сме на Inside Mod. Което е по-яко от обикновения мод. От Normal. Оставил съм ти нещо долу. Окей. Сега идвам. Само да взема това дърво. Ще ни е необходимо, за да избягаме от нашия остров и да откраднем от другите. Имаш лък? Я да видим какво си ми оставил ти. Колко си добричък. И thank you. Моя пак е по-добър. Що? Защото е апгрейдна с острота. Нещо късмета, защото и преди играхме на Inside Mod, докато аз не съм снимал. Гледай само Бързо, връщай се. Чакай, че направо... Иш, сели. Давай. Давай сега. Сега. Връщай се. Аз вече съм си там. Бягай. Един идва при тебе. Някой ме трепе. Да, аз умрях. Аз го трепа също, ама те си ти. Чакай тук да си махне ни ти. Влизай. Ти умря ли? Да. Аз не съм видял, защото си оправих маста. Тя не е, че много я оправих, но... Сега пък нямам такива, дето да ми краша, защото аз съм основател. Понякога говоря големи простоти, обаче изобщо не ми пука. Оп! Кикнат. You were kicked to I joined the server. This server is for 3 again. Добре. Чакам. Не влизай никъде. Що да не влизам? Защото някакъв бък постоянно. Какъв то бък? Не знам. Дето е кикнат, нали? Не, като се метна, нали, примерно като падна от мапа на Jump Up, и човек умирам. Все едно им телепорта на някакво място, където е пълно с табелки. Влизай. Окей. Чакай, че ми изписваше, че съм кикнат от Skywars и сега ще видя дали е... Да. This server
Еми, значи ще играме на нормал. Е, А, не. Играме на някакво друго. мега мод. Сега сме с двама, с трима, дет не познавам. Еми, сори, просто не го оцелих на нормал мода. Юху, падна. Я колко сме? 4 или 5? Има. И не ги познаваме други. Нищо. Какво толкова? Той човек е за мене. Добре. О, ес, лъка за мен не. Обаче ние си делиме нещата, да знаеш. Опа. Мале, щях да взема голяма... Щях да направя голяма простотия. Каква? Щях да взема диаманта с каменна кирка. Ха, верно ли бе? Да, много съм умен. Имаш ли айрон кирка? Не. А имаш ли меч? Защото Не. аз нямам също. Айрон. Сега ще ти направя меч. Даже мисля направо... Добре. Паза всичко. Паза си нещата. Имат ли право да ми взимат айрона? Не. Има айрони. Защото, нали, да си направя такова... Кирка да си изкопая диаманта. Да си направя диамантен меч. Макар че аз имам диаманта на братва, която е като айрон меча, но пък аз искам диаманти. Диаманти, велики. Оп, другия тим. А само тук... Ей, така ще се обрадиме. Тук крафтинг има. Супер. Оп, какво правя? Преди да съм направил. Само да не ми вземете айрон кирката. О, диамантче, за мен е... Фак, то... О, взех му диаманта. Да. Това е твоя. Това е твоя. Ей, тук има. Добре, изкопай си го за тебе. Супер, диамантен меч имам. Ау! Те ни цепат. Те ни умре. Стига бе! Да бе, колко от нашия отбор? Your team... вече няма от нашия отбор. Много ясно. Teams left 15, а ние сме 16 отбора. Значи сме първият отбор, който е умрял. Бат, добре. Еми ние сме играти слабите. Айде влизай някъде. Да, чакай. Първо трябва да изляза, после да вляза. Само не си Аз кажа. вече изляза. Аз вече съм излязен. Играме на норма, защото... Дай инсайн. Чакай. Оп, на инсан влязох. Аз не. Верно ли бе? Излез и пак влез в инсайна. Лив. Лоби бе. Лив, лоби се тая. Пак ли да ти напиша парти? Или... Не бе. Просто пак отиди на инсайн мод. Добре, отивам на инсайн мода. Добре, влизам. Влязох. Ясно. Окей. О, ти си 24-я.
Жълти. Отново. Жълти бели, жълти бели. Да, нещо много странно. Аре, мене... Оп. Той е за мене, бе. Добре, аз взех пак хубавите неща, така че... Пак си се прецаква. Айде, бе. Тука... Нали имаш меч? Защото аз ти го грабнах като не видял този меч. Дай малко на мене. Тъмън свърши и аз дойдох. Не е честно. Още 22 плеера. Аре да спечелим тази игра, че ми писна само да губим. Чакай, искам да намеря диамант на тебе да ти. Шо няма диаманти? Нали сме на Insane мод? Мале. Имаш късмет. Аре, стига, бе. Слапо! Само гледай да не ме убиеш, че... Злато! Гледай да не ме уби... Само... Аре, бе! Не бях аз. Да, бе, не беше. О, диамант! Там има диамант долу. Тука е. Изкопай едно блокче. Това блокче го изкопай. Само... Имаш късмет. Къде друга да има? Не видях. Аз го намерих като по чудо. Добре, ти си с дъма меч. Аз съм с айрон меч. Ела и ти ще направиш, бе, там диамантин. Thank you. Аз тъмън си събирах айрончето. Само да затворя. Ти не прави мост нататък. Аз имам лодки. Само да не дойдат тук, че... Ще ги бомбим. Players left 10, teams left 6, така че... Окей, аз си оставих нещата. Да, бе, там... Само да ни дойдат. Аз имам въдица, между другото. Sharpness, каменен меч с Sharpness 1 или... Не, бе, дъма меча си е най-добър. Чакай, че те ни цепат. Аз крия. Аз си наредих нещата. На колко си? Аз съм на... Колко съм и аз? На 20. Аз съм... На 15 си. На 16 вече. Ти Дали ти използвам? Не, защото си само вече си на 18. 19 вече. На едно кръв още трябва да си възстановиш и си пълна. Готиното тук, че с много силни лъкове. Те ти взимат на 3 удара си мъртъв с лък. А то по принцип... Ние повече от 3 удара. Чакай, че един приятел само ми звъни. Манев. Манев ли? Не е Манев. И аз идвам. Ще си инчант на меча. То и аз искам. Ама ти нямаш такова. Честовете се напритнаха. Бързо. Let's Sparta! Та-та-та-ра-та-та! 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 Да не знаеш всичко, Еха! Да, ти ще всичко 100%. Искам да ти дам едно нещо. И аз.
Опа! пътя, бе! Ето. Имаш ли дъма меч? Да. Аз имам енчантът. Моя шарпнес 1. Моят проклятието на членовщите. Бързо, че дракона дойде! А не! Какъв то дракон бе? Фленс! Бързо, че има фленс. Какъв то фленс бе? Такова, тия дето са с горящите топки. Бягай. Той ако дойде тука, ще е мъртъв. Защото ние сме тука. Някой строи към нас. Еми мъртъв е. Казваме Убих му. един скелет. Ара бе. Yes! Убих го! Браво, много си добър. То се барикадира. Колко стрели имаш? Много. Той се беше рефрешнал 6 и аз взех още. Още. Той си лети. Да. Ау! Чакай, че не ме гърмат с стрели. Убиха ме! Той е диамантен! Човек, точно сега се рефрешнаха 6. Да бе, много тъпо. Даже не мога да видя какво има в тях. Дали? И аз. 21. Мисля това да е за клипа. Довиждане, хора. Абонирайте се. Да, абонирайте се, точно така. Мапа, чакай само да си такова мапа. 4 му дам, много е добър. И това бях аз. Кой бях аз? Ще разберете. Аз бях Мардануп. С мен беше Бомбеге и това беше от нас. Играхме Skywars, както видяхте. Нужно ли е да ви обяснявам всичко в клипа, за да... Абе, сега съм увъртал и това беше от мен. До скоро.